Здравейте хора, аз съм AGBSTRBG и днес играем Clash Royale. Тук може да съм от слабия акаунт, а може да съм и от силния, не знам. Последно от кой акаунт съм играл и да, от силния. Да видим... имам го. Не съм да видим ли го имам. Да, имам го ето. Двата фри честа да се отворим. Мини хордове. Скоро ще трябва да ги дигам на левел 8. Хора, мога да ви покажа тайния бутон. Ако искате да видите тайния бутон, просто искайте. Сега ще го направим. Не тук. Сега беше тук. Така. И сега ще видите. И тайния бутон трябва да ви се намира. Ето тук долу, но май беше над руски език или под руски език. Не знам, хора, сега ще разберем. Значи, над руския. Да се надяваме да е било над руски език. Да. Тук беше. Да, ето го, хора, бутона. Ето това нещо. Сега ще го натиснем. И ще ви покажа какво прави. Вижте, хора, продължавам. Първоначално ми излезна на миналия език, но после се смени. И ето това е тайния бутон, от него може да си гледаме тук за турнамента и много други неща. Тук видях нещо на английски. Why do keep losing connection? И тук Tolerate by health shift, ако го греша, ако го чета грешно. Ай сега пак да се сменим на английски. Така. Да се надявам да на английски е супер. И така. Ние си продължаваме да са... къде си свърлих този мобилен. Продължаваме да си развиваме. Тук си направих собствен клан, в който съм само аз. И ако някой иска да влезе в клана, се казва България. С първото наме... Чакайте, искам да се... Видя знамето. Не, добре да седи това, което си е. Хора, ако някой иска да влезе, може да погледне как се пише. Ето, хора, това тук е името горе. А скоро ще отключим турнамент, защото сме 7 левел. И мисля, хора, ще направим една битка и ще проверим дали ще загубим. Тук са по-силни от арена 2, на която съм от слабия профил. Също вече съм на арена 3, няма значение. Сега ще пусне лава хаунд, предполагам. Изчаквам мен. Не се бойте, хора, няма да си пусна нищо. Имам си фаербал. Точно за тези. Не ми се получи. Ако не знаете, Неймар има канал, в който качва разни такива клипове. Може да оставя линк в описанието, ако искате, за да може да посетите каналът му.
И както виждате хора, моите карти не са много добри. Имам Хок на 4, Принц на 2. Искам да го дигам на пояса. На 2 и Уизърд на 4. Това ми е единствената карта на 4 в дека. Мисля. Добре, що не пуснеш нещо? Сега да видим. И какво направи на Беля? Оп, айде Уизърд. Айде Уизърд. Айде Уизърд. Уизърд да спаси. И сега няма хора какво да пусне, защото ето дори това да пусне, всичко ще му замине. Поне се пробва да направи нещо. Да, хора, пробва се. Чай, че заби. Нищо не му се получи. То по-скоро ми се получи на мен, отколкото на него. И 2 Уизърда. Събрах ги. Двамата братя. Чакайте хора да не се занимаваме. Искам да довърша този клип. И после не знам, може да снимам нещо друго. Да си изсрах Хога. Сега да е. Не видях Уизърда. Не. Лошо. Той се пусна ми фарфици. Добре. Победи ме. За малко по-скоро не е победил още. Аз се предавам, защото... не. За колко пуснах? Не. Айде. Дано да не пусне зап. Да се моля да не пусне зап. Той бе пуснал Уизърд. И ми Хок удържа и тук фронта. И да, няма да удържа фронта, то беше ясно. Опа! Айде! Айде де! Айде убийте го, де, вижте на колко е. Просто мога да му кажа едно GG. Не мога. Всъщност. Той по-скоро на мен може да ми каже GG. Тая го свърши. И да, между другото, това си е мой собствен клан. Само аз съм вътре. Както казах в началото. Мисля тези да ги дигна на левел 7, а тези на левел 8. А това поне на левел 2. Защото никога не пускам за това. Даже сега. Аз няма на кой да пусна, но който иска от вас може да влезе в кланът. Иска само 1000 купи, да се надяваме всички да сте силни. До толкова, че да имате 1000 купи. Ще пуснем за милион ходовете. Да, и пеката... Как иде? Пеката изчезна. И ще изиграем още една игра. И... да се надяваме да не е дълга. Ако се наложи, хора, ще трябва да спра клипа, докато го бия и да си продължим после. Играе срещу някой от същия клан, който беше и миналия. Вау! Това да се не ми се беше случвало. Royal Kings, ако не греша, беше от същия клан и миналия. Сега ще пусне зап или това. Но мраза. И сега ще пусне нещо. Знам. Като Lava Hunt или някоя Legendary карта. Аз мога да вляза в тяхния клан. Хора, пишете, не по-скоро, да, пишете в коментарите. И пак повтарям, ще оставя линк на Неймар канала. Той се опитва и той да качва всеки ден. Не може само това да прави. Той обича да прави и други неща.
Хоп, готова. Много обичам тази игра. Обожавам я. Ей, торнадо. Бях прав, че има някаква такава карта. О, пак заби. Мале хора, гледай какво става. Оле. Айде хора. Не това, пускаме това. До сега не съм видял нито един от тази арена да пуска Giant. 60 секунди всеки момент трябва да го изпише. Така, само взривихме си кулата. Да, и ето. Давай фърлеца, yes. Успяхте. Уизърда е нападателна карта. Може да се използва хора за защита, ако някой не знае. Просто надяваме се да му вземем кулата. Не! Ще помогнем даже на Уизърда. С неговия брат Файрбала. О, не. Айде гиганта сега. Искам да се замине. Не! Загубихме. Ми хора. Явно сме много слаби. О, жалко. Хора, сега ще преминем към другия акаунт и ще отворим честовете там. Така че ще се видим след малко. Ми хора, вършваме с другия акаунт, с който играя вече от около седмица и не знам, няма резултати добри. Уау, нещо имаме тук. О, да, често. Сега ще кихнат. Изрязахме тази част, супер. Не, хора, тук не съм чак толкова зле. Имам си доста силни карти. Повечето са ми Rare или Common. Ма някой са ми Epic. Но хора, това ще бъде всичко от този клип. Довиждане. Шегувам се. Само да си отворим и този чест. Добре, Giant. Добре. Между другото, барберианите ми се паднаха от Magical Chest. Уау. Аз да донейднем. И хора, така ще е първоначално, докато се развием. И докато ни спаднат естествено миньон хордове. И трябва да пускаме да си дигнем принца, който естествено не мога. Си използвам. Валкирията я използвам много. Това сега ще я дигнем. Не. Те изчакам да се съберат повече неща и тези да не се трепят от нищото, а да могат да ги трепят по-трудно. Ами сега това хора ще е всичко за толкова. И довиждане. Те се видим в следващия клип.